Превъзходителство посланник Боров, уважаема госпожо Мишкели, уважаеми дами и господа, приветствам ви с добре дошли на откриването на изложбата Петьофи обикаля света. Позволете ми да дам думата на директорът на Националната библиотека, доцент доктор Красимира Александрова. Ваше превъзходителство, посланник Миклош Боров, уважаема госпожо Мишкели, Ваше превъзходителство, за мен е чест в навечерието на 15 март, националния празник на Унгария, днес заедно да отбележим едно събитие, за което говорихме от доста време и днес това вече е факт. Това е изложбата Петьофи обикаля света. И тъй като днес ще говорим за Петьофи, аз ще започна с един кратък цитат. Нито от гняв, нито за слава, честта си никога не продавай. Най-чистия кът на сърцето пази името на родината свят. Казват, че революциите изяждат своите деца, но когато тези деца са емблеми на талант и сила още при живе, всъщност точно съдбата ги дарява с вечност. Българската история също имаме подобен пример на Петьофи. Това е Христо Ботев. Той живее на нашата земя само 2 години повече от него. Шандор Петьофи умира на 26 години, а Христо Ботев на 28. Подвигът превръща тези двама млади мъже в национални герои. По времето, когато е роден Шандор Петьофи, това е 1823 година, Кралство Унгария е част от Хабсбургската империя, която е решаваща сила в Централна Европа, а националната независимост на Унгария е силно накърнена. Но това е и времето, в което под влияние на просвещението и на идеите на Френската революция в Европа се появяват нови стремления, които съвременниците на епохата обобщават в мотото родина и напредък. В такава атмосфера в Унгария живее младият революционер и поет с невероятна способност да разпалва истински чувства, да влиза със словото си директно в душите на хората. Петьофи се превръща в централна фигура на унгарската идеология в европейската революционна вълна от 19 век и е един от вдъхновителите на унгарската революция от 1848 година. Днес всички ние не просто откриваме изложба, посветена на ярка личност. Аз възприемам днешното събитие като празник на една вдъхновяваща легенда, наречена Шандор Петьофи. Романтичен поет, но и харизматичен революционер. Смел поет и национален герой, но и истински модел за подражание в обществото, като поведение, обноски и дори като стил на обличане за онова време. Само година преди смъртта на Петьофи са отпечатани първите му текстове в унгарската преса и те са своеобразен пример за победата на словото над оловото. За своите 26 години житейски път Петьофи е завършена вдъхновяваща личност и автор на повече от 1000 стихотворения. Той загива през 1849 година, но и в наши дни творчеството му продължава да буди сърцата и умовете на хората по света. Неговите творби ни вълнуват, защото това е поезия на един рушител на застоя, която обаче е написана с ювелирно отношение към езика и на безупречен стил. Не случайно 15 марта е толкова символна дата, свързана с свободата и независимостта на Унгария. Разбираемо е и вълнението
което и аз и всички вие вероятно изпитвате, говорейки за личност от такава колосална значимост. Радвам се, че днес заедно можем да говорим и да се докоснем до изключителната съдба на този герой на Словото и на свободния дух. Благодаря ви. Сега давам думата на Негово превъзходителство, посланника на Унгария, Miklós Boros. Tisztelt főigazgatóasszony, tisztelt nagykövet kollégák, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves egybeügyek, kedves barátaim! Уважаеми господин директор, уважаеми посланици, колеги, уважаеми дами и господа, скъпи гости и скъпи приятели! 176 évvel ezelőtt, 1848. március 15-én Magyarország fővárosában fiatal művészek és egyetemisták vezetésével ezrek vonultak az utcára azért, hogy a Habsburg Birodalom részeként létező Magyarországnak több jogot, nagyobb szabadságot követeljenek. Magyarország március 15-i nemzeti ünnepéhez közeledve azért gyűltünk most össze Bulgária Nemzeti Könyvtárában, hogy közösen emlékezzünk Petőfi Sándorra, a forradalom vezéralakjára, és megnyissuk a költő és a forradalmár munkásságának szentelt kiállítást. Bulgáriában Petőfi Sándor költőneve közismert, már a 19. század végén felfedezték műveit. A költő már csak azért is benne ér a bolgár köztudatban, mert igen korán, nem sokkal a halála után több verset is lefordítottak tőle a bolgár irodalom egyik klasszikusa, Iván Vazov. Ismertsége szempontjából az is sokat számít, hogy a jeles bolgár szerzők párhuzamot véltek felfedezni a nagy bolgár költő, Hristo Botev és Petőfi között, ugyanis mindketten a szabadság és a szerelem költői, akik a nép idegen uralom aluli felszabadításáért küzdöttek, és a költészet megújítói voltak. Fiatalon, szinte ugyanabban az életkorban haltak meg, az egyik a török, a másik az osztrák uralom elleni harcban esett el. Köszönjük a Nemzeti Könyvtárnak, hogy ezen az irodalmi és kulturális élet szempontjából oly fontos helyen kerülhetett a kiállítás megrendezésre. Szimbolikus jelentőségűnek tartom, hogy az írás és a szó egyik bulgáriai Fellervára ad otthon Petőfi Sándor életéről és koráról szóló kiállítás. За финал на нашата официална част по откриването на изложбата, Диана Вукадинова от Българския културен институт в София ще ни прочете едно забележително стихотворение на Шандор Петев, национална песен. Превел от унгарски Александър Миланов. Време е на крак на джара, час за избор днес удари. Свобода ли ще добием или в робство ще изгнием? Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. Влачихме се в робство дните и проклеха ни дедите. Нямат мир в пръста студена, на земята покорена. Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. С твар безродна се ведее оня, който днес не смее, щом потрябва да загине за честа на тет родино. Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. Меча си в ръка стиснете, от окови той по-свети, от вериги още влачен, с меча дребен нека крачен. Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. Името ни засиява, величава с древна слава, нека храбро да се бием, срам столетен да изтрием. Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. Ако гробът ни погълне, вечна слава ще покълне, внуците в молитва свята ще ни шепнат имената. Пред своя Бог унгарски се кълнем се, няма роби да умрем. Пеща, 13 март 1848 година.